Здравейте, аз съм Ивайло от Online Studio. В това видео ще ви разкажа за нашия продукт Standard Desk. Идеята за Standard Desk се роди преди една година, когато осъзнахме негативното влияние върху човешкото тяло от това да работиш по 8 часа само в седнало положение. Затова след многобройни проучвания и анализи направихме бюро, чрез което можете лесно да променяте позицията на вашето тяло от изправено в седнало положение и обратно, само чрез преместването на два пота, което отнема само 10 секунди. Standard Desk се поставя лесно върху вашето бюро или маса, без да е необходимо някакво друго закрепване. Standard Desk има два пота, един малък и един голям. Върху малкия пот поставяте вашия лаптоп или монитор, така че нивото на очите ви да сочи горната част на екрана. Големия пот се използва за да поставите клавиатурата, мишката и вашата принадлежност. Когато искате да седнете, просто променяте положението на двата пота. Когато искате да станете, пак по същия начин променяте положението на двата пота. Заповядайте в нашия офис, за да видите и тествате нашите продукти. Очакваме ви!